Представете си, че утре се събуждате и компютрите не съществуват. Няма интернет, няма YouTube, няма телефони, няма видеоигри, няма нищо свързано с компютри. Светът буквално щеше да изглежда по друг начин, но колко по-различен щеше да бъде? И дали живот щеше да е по-добър или по-лош? Какво всъщност е компютър? Когато кажем компютър, повечето хора си представят лаптоп или PC, но истината е, че компютърът е навсякъде. В телефона, в колите, в банкомата, в болниците, в самолетите, дори и в пералните. Без компютри не губим само интернет. Губим почти цялата модерна цивилизация. Първото нещо, което нямаше да съществува, е интернетът. Социалните мрежи никога нямаше да съществуват. YouTube и Google нямаше да ги има. Ако искате някаква информация, трябва да я потърсите в някоя библиотека. А ако искате да говорите с някой приятел в друг град, трябва да му напишете писмо и да чакате дни, за да го получи. Онлайн пазаруването също нямаше да съществува. Всички стриминг платформи нямаше да ги има и щяхме да гледаме филми и сериали на касети. Някои от вас сигурно дори не знаете какво е касета. Целият свят ще да се движи много по-бавно. Ето тук става интересно. Без компютри банките почти няма да могат да функционират. Всички сметки щяха да са на хартия. Преводите щяха да отнемат дни, а грешките биха били постоянни. А какво за болниците? Модерната медицина разчита на компютри за много неща, като скенери, операции, лаборатории, апаратури. Без тях медицината щеше да е десетилетия назад. Много болести, които днес се лекуват лесно, биха били смъртоносни. Друго нещо, което нямаше да го има, са видеоигрите. Гейминг индустрията изобщо нямаше да съществува. Развлеченията щяха да са много по-различни. Щяхме да четем повече книги, да играем повече навън или да правим всичко друго, което не е свързано с компютри. Често казано, дори нямаше да можете да гледате това видео. Има обаче и друга страна. Без компютри хората щяха да прекарат повече време заедно и повече време навън. Нямаше да има безкрайно гледане на TikTok видеа. Нямаше да има алгоритми, които да следят какво правиш, за да ти контролират вниманието. Животът вероятно щеше да е малко по-спокоен, но и много по-ограничен. Компютрите не са просто машини. Те са причината светът да се движи толкова бързо. Без тях цивилизацията щеше да изглежда сякаш е останала в миналия век. И въпреки, че понякога се оплакваме от технологиите, истината е, че днес почти всичко зависи от тях. Аз лично не си представям как бих могъл да живея без компютри, а вие? Ако искате още такива видеа, абонирайте се!